Ало, Пете. Чуваш ли бе, бабо? Как мина изпита? Абе, според мен не се притеснявай, ама изобщо. Те, холандците, няма да изтърват такъв силен кадър като тебе. Само се чудя какво ще правя без да те виждам, бабо, цял семестър. Абе, аз те чувам, ама не те виждам. Как беше това, бе? Как? Фейс? Тай? Моят телефон да ги може тези работи, бе, дете. Чакай да запише. Чакай, бабо, да запише. Добре, ама ще ме научиш другата седмица, като се върнеш, нали, бабо? Супер! iPhone? Записвам. iPhone. А? Добре, добре. Айде, затваря и ходи да хапнеш нещо там. Чуваш ли? Добре, добре. Айде, бабо. Бай, бай, бай. Къде ще учи Петя следващия семестър, ще покажат изпитите. Ние можем да предложим на Леля Мери всякакви телефони, с които ще може да я чува и вижда на камера, където и да се намира по света. Имаме един iPhone точно като за нея. iPhone ли? О, точно такъв ми трябва. Ами да, влез на Флип и си поръчай. Идва с 2 години гаранция и с цена до 40% по-ниска в сравнение с нов.